Здравейте, приятели! Казвам се Христо. Днес сме в планинското село Блатец, Кюстендилско. И към края на мероприятието искам да ви покажа три начина да си присадите на прерязано стъбло. Тук в случая е ябълка. Единият начин е с двустранното профилиране и отлепене на кората. Калемът е освен така пресрещнат, имаме двустранно сваляне на кората и той се втъква калема в отлепена кора. Ето като отдолу е отлепената кора. Отлепя се кората предварително, като се зарязва с нощчето на две места. Зарязването с нощчето се прави така. Натиска се силно към кората и с клатещо движение и след това се отлепя кората. Двустранно под кора, потител, доста технологичен, доста добър метод. Тази пъпка се заобикаля при увиването. Другият метод е едностранно под кора. При него калемата е едностранно профилирана. Сега ще го изваря да го видите. А едностранно се отлепя кората, малко като завеска се отлепя кората. Сега ще го изваря да го видите. Едностранно профилирания калем, освен наклонения отрез, отпреде пресрещане, имаме едностранно профилиране, което контактува с тази страна, където не е отлепена кората. Кората, след като се вкара нощчето, като завеска внимателно се отлепя едностранно, само едностранно. И част от завеската се маха после, защото тя стърчи излишно, но това после се прави. И плътно до дървесината се вкарва този едностранно профилиран калем. Се вкарва плътно до дървесината по едната страна и тук контактува много хубаво и се срасва много хубаво. Отпреде, разбира се, влиза под кора. Дължината на калема е по-голяма от това изрязване. И тук долу влиза под кората. Така че това е готино едностранното под кора. А тук моята любима странична купувация сайт графтинг. Аз с две езичета съм я направил, но можете и с едно езиче да я направите. Калемът е набит точно границата, където е кората, понеже при едностранното изрязване доста по-дебела е кората. И тук, където започва едно кафенеене на границата с кората, частта на калема, която ще контактува, трябва да бъде приложена там, а не по края, както някои хора си мислят. Защото е доста по-дебела кората при това положение. Набиват се, увиват се стегнато. Аз го правя с изолир бант. Други хора, нали, с широка лента найлон също става. Отначало дори може да се стегне с нещо като сезал или тел. След това се увие. Замазва се с овощарска замазка тук и тук. И общо взето сте готови. Три метода, лесни, технологични. Когато искате, тук в случая една ябълка. Ябълка на ябълка. Е, два младежи, те се крият, мисля си, че е лошо да ги снимам. Една-две къщи в село Блатец. По-старички такива. Почти на 1000 метра над морска височина. На 1000 ли беше? 8. На 1000 метра и 8. 1008 метра над морска височина. Село Блатец. И така, желая на всички съзидателен успех.